Айде едно туториалче на слънце. Обяснявай. Пак виж. А това са гръди. Ако не сте виждали, големи гръди. Крис, се прехвърля по следния начин. Да няма кръсти. Ръката вижда по този начин. И това се отговори. И друга страна също. Да се включи статистиките, ако обичат. Статистиките да се включат. Ето виждате, засилва се и вече е горе. Ето едно слънце, второ слънце, извърх. Сега ще покажа как се върти с гръб. Ето малко разкрач. Това е. Просто трябва да имате железна пихка и големи гръди.